Хубава среща в понеделник, малко преди обед, в ефира на БНТ2 започва предаването Знание БГ. Ето и темите днес. Пловдив и областта с най-много желаещи ученици да учат онлайн. Пловдивската полиция с кампания към тинейджерите да не посягат към наркотиците. Училище Райна Княгиня откри първия STEM център в Пловдив, където уроците са по-интересни и забавни. В рубриката «Как да четем» – хотел Ирис на японската писателка Йоко Огава. Здравейте, казвам на Иванка Киркова, която е началник на регионално управление на образованието в Пловдив. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. Вече анонсирахме, че Пловдив и областта се оказва така с най-много желаещи ученици да учат от вкъщи онлайн. Ако трябва да конкретизираме обаче, какви са данните, какъв всъщност е техния брой? Около 600 ученици към днешна дата са заявили това си желание. Всъщност то се прави от техните родители, когато учениците не са навършили пълнолетие. Ако направя така някакво сравнение с данните, към месец ноември, тогава когато отново бяхме така в тежка вълна, броят им се е увеличил някъде с още 100 души, или на фона пък на България ние сме някъде около 40% от изразилите желание да се обучават по този начин и осигурили обаче тази възможност. Това щях да ви попитам, що има толкова желаещи. Това означава, че понякога семействата се питат един друг дали е добър този вариант. Здравейте. Верно, че онлайн се оказва по-безопасния начин да учат децата, но какви са възможностите, които предлага? Вероятно, причините са няколко. Тази е основната, може би, но като че ли така наблюдаваме една тенденция, ако желащите от даден клас се така увеличат, то всъщност е тенденция в един клас, иначе, защото имаме класове, в които никой не е пожелал и там учениците са присъствено, когато това бъде разрешено, разбира се. А имаме класове, в които когато пожелаят един, двама, трима, става нещо като верижна реакция някаква. Така че дали причините са единствено страх или пък възможността на училището да осигури качествено такова обучение, може да има и други причини, защото така наблюдаваме тенденция това да се случва основно за 10-класници и за 12-класници. Въпреки че на някои им предстоят изпити, 12-класниците. Да. И пак казвам, те предпочитат онлайн, въпреки това. Предпочитат, да, защото класните стаи са оборудвани с техника, с добри камери. Ученикът всъщност присъства по времето на часа онлайн, в реално време. И му е предоставена възможност да задава въпроси, да се направи консултация допълнителна, ако е необходимо. И по всяка вероятност те имат повече време, защото не стават рано, не губят време в придвижване до училището. И имат повече време да се подготвят за самите изпити. По някакъв начин са свикнали с този начин на живот, който ни бе наложен от миналата година. Да, както вие сама казахте, най-много доброволно преминали има 10-класници, 12-класници. Да, сега предлагам да видим какво събра нашия екип Златин Бояджиев и оператора Васил Кръстев, езикова гимназия Пловдив, мнение на учител и ученици. Те по принцип слушат урока, който се провежда. Те не се включват в дискусиите в часа, но подготвят се самостоятелно вкъщи и изпращат домашните, където е необходимо. Естествено, по-добре е да са присъствено на училище, но всички се стараят да няма разлика
когато са присъствено и когато са онлайн? Предпочитам да уча присъствено, тъй като наистина материала се усвоява много по-лесно. Можем да общуваме с приятелите, да си говорим и е много по-приятно. За мен няма разлика, на мен ми е лесно и онлайн, но предпочетахме с родителите ми да съм присъствено. Гъвкави се оказват децата ни. Някои предпочитат и двата варианта. Казват, че се справят. Само да уточня нещо тук. Госпожата по-английски, която обясни, че ученика не се включва с въпроси в часа, обясни, че в края на часа всеки, който е онлайн, може допълнително да се чуе с нея, ако нещо го е притеснило в урока. Действително обаче, как върви самия процес на онлайн обучението, особено в малките населени места? Пловдив е голям град, има хубави училища, има необходимата техника и учениците се справят. Изключваме социално слабите ученици, но как в това отношение могат да бъдат подпомогнати социално слаби и са подпомогнати и в малките населени места? Различно е. Това е една от най-цветните области. Всъщност, тъй като имам представа и от моите колеги, и ако някои действително така се чувстват и организират този процес леко, по-леко, в други училища имаме съответните проблеми, което пък е абсолютно нормално, тъй като истината е, че миналата година цялата система нямаше такава готовност на 100% навсякъде. Но пък другата истина е, че нашата област стои на едно от челните места и се справяме много добре. И това и данните го показват, защото един паралел ще направя. Отново към месец ноември 91% от учениците са имали осигуреност с техника и интернет. 91%? Да, към ноември миналата година. Тогава, знаете, стартирахме едни дейности по закупуването на техника. Всъщност ние не сме престанали това да го правим в рамките на целия период. Но пък към днешна дата мога да обявя, че достигат вече над 94% тази осигуреност на ученици, говорим. Иначе учителите ни са осигурени на 100% и с техника, и къде, с интернет. Къде са проблемите, за които така загатнахте? Къде се срещате? Различно има. Дори не мога да направя някакво обобщение, да кажа, че в училищата с преобладаващи ученици, чието език не е майчен. Даже не мога и така да обобщя, защото имаме такива училища, в които в рамките на няколко месеца те все пак успяха даже да работят и с родители, да ги приучат как се борави с техника и създаваха една култура. Един такъв пример е училището в Караджово, между другото. Училището в Караджово. И то не е единствено, да. Мога тук да кажа, доста така добра кампания направиха в Христо Даново, в Розино. И винаги има изключения обаче, винаги има ученици, които не са активно включени, там те са единици. Но пък имаме и другата ситуация, един от най-тежките проблеми е училището в Асеновград, основно училище Никола Вапцаров. Там процесите вървят много трудно и основно се разчита на медиатор и на учителите в училище, които да правят връзката, да предоставят материали. Ние сме наясно каква е ефективността на всичко това и разчитаме да повторим всъщност това, което направихме миналото лято. Работа по един от проектите големите, подкрепа за успех.
Така че тези ученици, вероятно, ще трябва да наваксат пропуснато през лятото. Да. Много ви благодаря. Търпение ви пожелавам и на вас, и на вашите колеги. Ние се отправяме към основно училище Райна Княгиня. Там заработи първия в Пловдив STEM център. Целта на това е иновативно обучение, децата да бъдат подготвени за така наречените професии на бъдещето, в които високите технологии са неизменна част. STEM е акроним на природни науки, технологии, инженерство и математика. В класната стая в новия център се провеждат уроци с добавена реалност. Вместо черна дъска има 86-инчов интерактивен екран с тъчскрин, на който се визуализират учебните материали. Много ми харесва това, че мога да видя всеки орган как изглежда и да го разгледаме, да научаваме нови неща и, както госпожата каза, да ги запомняме за по-дълго време. Много бих искала всички часове да са тук. Научих много нови неща, като повече за скелета, за нервната система, за мускулите. Децата могат да работят и по групи с таблети. Задачите към уроците също са иновативни. Третокласниците подреждат тематични пъзели, играят шах. В часа по математика пък самият Галилео Галилей ги изпитва. Тук е по-различно, защото можем да виждаме работите 3D и по-интересно. Много ми харесва по-различното учене от интерактивна дъска и от таблети. И най-много ми хареса как правиме пъзела. Учениците могат да създават виртуална и добавена реалност, холограми, които да отпечатват с 3D принтер, ще програмират и реализират собствени проекти. Според преподавателите, така децата по-лесно възприемат новите знания. На тази дъска и на този софтуер може да се направи работна тетрадка, в която всеки учител си систематизира урока, набелязва си най-важните ресурси, които иска да използва и само с един клик той отива и показва на децата всичко, което искат те да видят. От таблица до снимка, обяснение, 3D модел. В STEM центъра има още зала за презентации, библиотека, стена за катерене. Любимото място на седмокласниците е зоната за четене и почивка. Идваме всяко междучасие, сядаме на диванчетата, сядаме тук, четем книги, понеже е супер интересно, забавно и мисля, че ученето става по-лесно. Имаме различни обособени 6 центъра. Стимулираме четенето, стимулираме общуването, стимулираме емоционалната интелигентност и мотивираме да учат и да напредват, да могат да презентират своите проекти и да развиваме техните умения, освен да им даваме нужните знания. Проектът е финансиран от Министерството на образованието и струва 330 000 лева. Светлинни билбордове, големи плакати с позитивното послание «Избери живота» се появиха по улиците на Пловдив. Акцията е на местната полиция, която така апелира към тинейджерите да не посягат към наркотиците. По този повод наши гости са Кръстю Булкин, инспектор в криминална полиция Пловдив. Здравейте, здравейте. Добре дошли. И Таня Гръблева, инспектор в детска педагогическа стая. Здравейте и на вас. Здравейте. Действително, трябва да бъдем ние възрастните по-атрактивни, по-изобретателни, когато се опитваме да предпазим младите хора от пороците, които особено убиват. Така и при вас мотото ни убива, последната доза убива първата обаче. Любопитството ли насочва тинейджерите според вас към наркотиците? Основно любопитството. Да дадем думата на дамата. Основно любопитството. Разбира се, могат да бъдат посочени и други причини, поне такива, които са ни споделяли понякога децата. Това, което лично аз съм чувала в кабинета си, имах проблеми и реших да се справя по този начин с тях. Любовни проблеми, проблеми в училище, споделят ли такива? Споделят ли децата? Нас, възрастните, понякога, да. Проблемите на децата ни се струват не толкова важни, но за тях са си важни. Това са любовни проблеми, това са проблеми с родителите, много често, за съжаление. Да, и проблеми в училище също понякога. Инспектор Булкин, вчера сте били в едно такова училище, беседа с ученици по този повод, кампанията. По повод кампанията да запознаем децата с вредите от наркотиците. Вчера бяхме с колеги също в
пак от криминална полиция в гимназията по битова техника. Какво ви направи впечатление? Вълнуват ли се? Задават ли значи, въпроси? Значи, наистина вълнуват се много децата. Направи ни впечатление, че си го проведохме стандартно, като в началната, в подготвителната част се запознахме, обяснихме на децата общо взето каква е причината да бъдем там. В основната част създадохме ролеви игри, зададохме конкретни въпроси на децата, поразчупихме ги и вече, как да ви кажа, в заключителната част децата започнаха много активно да общуват с нас, започнаха всякакви въпроси. На нас това ни е целта. Искаме да стигнем до децата, да говорим с тях, да може свободно да изразят тяхното си мнение по въпроса. Също така... Има ли страх от... От контакта? От това да посегнат към дрогата. Изпитват ли страх или са по-така? Тинейджерите все пак имат самочувствие. Много различни. Да, някои казват, аз искам... Така се чувствам, примерно, по-голям. Примерно, хората, които употребяват, имат по-голям житейски опит. Такива мнения се изразиха. Mm-hmm. Но все пак всеки млад човек си има мнение по въпроса. Бих препоръчал на моите хора да им бъдат чак толкова много любопитни, нали, в интерес на истината. По-скоро любознателни. Любознателни, да. Да преценяват, да помислят преди да направят нещо. Когато някой път се зачуват, да потърсят вниманието на майката, на бащата, да комуникират с тях. Хубави са тези срещи, защото когато един родител казва на детето, не, това не бива, обикновено детето прави точно обратното, но когато го каже друг възрастен, значи респекта, особено пък човек от криминална полиция, респекта е различен. Опитваме се взаимоотношенията в часа да бъдат чисто приятелски, да ни налагаме страх в децата и да ни провокираме, че едва ли, ако вие направите това, Следва затвор, закон. Например? Или... Не, следва нарушение на закона. Не смея да казвам, човек може да стане престъпник или тем подобните. Опитваме се чисто човешки. Че това може да промени живота това им. Това може да промени живота им, да, наистина. Много по-лошо. Всъщност... Кажете обаче, да... Само искам да допълня, че всъщност, когато влизаме в часовете, ние освен, че даваме още едно мнение, целта е да покажем на децата, че полицията не е само онзи репресивен орган, който ще накаже. Полицията може да бъде и органа, който ще помогне. Много родители напоследък се обръщат към нас за помощ. Като самите те вече не знаят към кого да се обърнат, как да постъпят така, че да спасят детето си, за което те са разбрали, че употребява наркотични вещества. Късно ли разбират, рано ли разбират, какво ви прави впечатление, съвети към тях да дадете? Кои са, за съжаление, родителите са тези, които първи би трябвало да разбират. Защото промяната в поведението на детето, те най-добре познават децата си и би трябвало първи да усетят тази промяна. За съжаление, не винаги те са тези, които са разбрали в началото. За съжаление, разбират понякога доста късно. И всъщност пътят обратно става много труден. За да довършим темата, може би, с тези часове, в които се влиза в училище, да, смятам, че са полезни за това, защото децата, освен че чуват друга гледна точка, ние, както каза и колегата, действително за... обръщаме внимание на това какви са вредите от наркотиците и това, че те трябва да пазят живота и здравето си. И това може би е един от основните съвети, които и аз бих им дала. И така може би и по-нататък ще го кажем, но има и други така органи или фондации, към които те биха могли да се обърнат за помощ. За помощ. На финала статистиката какво показва? Все пак по време на пандемията бяха затворени училища, нощни клубове, намаляли статистиката показва, този че... проблем? Не намалява този проблем. Намират се нови и нови начини въпросните наркотични вещества да достигат до младите. Не само до младите. Може би продължаваме активно да се борим, така мога да го кажа. В тази посока. В тази посока, да. Много ви благодаря за този разговор. Един така апел от нас, тримата към младите, да бъдат по-скоро любознателни, отколкото любопитни и винаги да имат едно на ум. Да бъдат отговорни към собствения си живот. Така е. В последните години дроновете определено станаха част от нашето ежедневие. Използваме ги, за да заснемем важни обекти и моменти от живота ни. Отскоро обаче летящите технологии служат и на държавните институции, като например за охрана на границите. Китай, Америка, все по-често и в България използваме дронове. Достъпът до тях е лесен, а цените на любителските класове и достъпни. Няколко часа обучение се оказват напълно достатъчни, за да се превърнем от притежатели на дронове в пилоти. Макар да изглежда като детска игра, обаче има особености, за които трябва да внимаваме.
Относно регулациите, те все още не са навлязли напълно, но може би когато навлезат, една седмица обучение е достатъчно за лиценз. До момента не се издават все още пилотски лицензии в България. Само от ГВА се издава лиценз, който удостоверява, че лицето е запознато с безопасността на полет. Има специфични ограничения. Дроновете също се класифицират различни категории. Потребителските са по-малки и по-лекички, въпреки това не съветваме да се лети над градски условия и хора. Защото колкото и да са безопасни дроновете, шансът за пилотска грешка е голям. Както е при автомобилите. У нас новите технологии вече влизат в употреба и от държавните институции, особено когато говорим за национална сигурност и опазване на суверенните ни граници. Предимно са за сигурност, но служат и за борба с пожари, за охрана на гори, специални обекти. Общо взето имат много широка граница. Охрана с термокамери. Този специално разполага с лазерен далекомер, който служи за проследяване на обекти. Оптично увеличение, с което може да следят също и далечни обекти. Издържа почти един час полет. В момента се води един от най-безопасни дронове в света. Това, което искам да обясня, е, че дронът е предимно за държавни институции, не е за любители. Той служи основно за охрана, за опазване на граници, за борба с пожари и всичко свързано с правителствени организации. Те първа главни дирекции на полиция правят запитване към нас специално за този модел. Имаме доста интегрирани от предишни модели и влиза все повече в експлоатация. Приложението на дроновете в борбата с тероризма, например, бе демонстрирано пред студенти от направление национална сигурност във Висшето училище по сигурност и икономика в Пловдив. Сред тях е и Борис Зарков, който вече 4 години се обучава как да се противодейства на тероризма. Нещо, което винаги съм искал да изучавам, да знам как става и разбира се да защитавам моята родина в последствие. Знанието в такива насоки винаги може да бъде полезно. Със сигурност ще използвам това знание, за да разширя моето количество знания по този въпрос и ще се постарая да го използвам за добро. Новите технологии са все по-привлекателни за студентите, забелязват техните преподаватели. Младите хора особено се интересуват и те даже много често са по-запознати от нас, кое е най-новото, което е излезнало в света. И затова ние се стараем, когато то присъства и в България, ние да им го представим, те да го могат да го видят и да го пипнат, така да се каже, за да придобият умения как и ще работят в бъдеще. Защото, вие самия казахте, това е едно от най-новите инструменти в областта на сигурността. Живеем във време, в което с дрон като този може да се разчете номерът на автомобил от километър и половина разстояние, а атмосферните условия все по-рядко са пречка за работата на тези модерни устройства. Хотел Ирис, Йоко Огава, изборът ни на книга в рубриката «Как да четем». Професор Инна Пелева вече при нас. Здравейте! Здравейте! Йоко Огава е много известна съвременна японска писателка, много превеждана извън страната си, с много литературни награди. В тази книга «Хотел Ирис» разказва 17-годишно момиче, което ни шокира с любовна история, доста отдалечена от представата ни за това какво е любовта. Хубава, добра, щастлива любовна история. На фона на Йоко Огава някак си една книга с филмова версия, с всичките там продължения, любима на мнозина и у нас, говоря за 50 нюанса сиво на Ел Джеймс, изведнъж започва да ни звучи, как да кажа, несъстоятелно. Даваме си сметка от към японския разказ за същото, колко евроамериканската версия е напудрена, естетизирана, гримирана, подменена. Този текст ще ни справи на някаква граница, говоря за Йоко Огава, защото ще трябва да се справим с себе си и с отношението си към това, което ни е показано тук. Да, този текст ни принуждава да си помислим за нещо, което избягваме да мислим. За това, че Ерос и Танатос са много свързани. Затова, че любовта не е просто нещо веселко и красивичко, че тя може да изправи пред прага.
пред последното, че тя отваря включително към смъртта. От тази гледна точка текста ни връща усет за нещата, в които преживяваме в, как да кажа, пределния им мащаб. Много литературен текст. Главният герой е преводач от руски. Героината се казва Мари. Сещаме се за княжна Мери на Лермонтов, за болезната чувствителност, декаденското в някои текстове на Тургенев. Да не говорим, че се сещаме и за Набоков. Нищо, че Лолита не е писана за първи път на руски. Важен текст, смятам аз, дано да имаме шанса да се срещнем и с Полиция на паметта, което е, може би, най-представително произведение. Това ли е всъщност първата преведена книга в България? О, не. Любимата формула на професора е първата преведена, но аз мятам, че това е по-ценния, по-големия текст, макар че е писан по-рано, през 90-те. И това е една от многото книги, които говорят за хотели. Даваме си сметка, това обсесия. Пълно е с заглавия, съдържащи думата хотел, може би защото хотел е ярка символизация на това, че сме чужденци и все на чуждо място, че само минаваме от тук, че човекът е непрозрачен дори за самия себе си. Наистина е финно изпълнен, майсторски изрисуван текст, много японски текст, с много плътно усещане за особеното в тази култура, за нещата, които тя носи и които може би няма до край да разберем, и все пак е добра покана. Така е, несъмнено. Въпреки че Япония ни е далечна, все си мисля, че с годините и глобализацията културата започва да бъде възприемана. Да, започваме по-упорито да четем, докъде разбираме е друг въпрос, но защо да не се опитваме да влезем в диалог? Да го направим. Много ви благодаря за този разговор. Още срещи с книгите в следващото издание на Знание БГ от Пловдив. А до тогава бъдете здрави!